Още финал в смесените двойки за юноши и девойки. В коридор номер 1 представителите на Полша, коридор номер 2 Унгария, коридор номер 3 Узбекистан, коридор номер 4 неутрални състезатели, пети коридор е за Украина, шести за Китай, седми индивидуални неутрални състезатели, още веднъж осми Испания и девети Италия. Контролата показва водачество за Украина, Узбекистан, Китай и Унгария допълват четворката. Ukraine leading the way, Alexander Sheiko and Елисавета Вознюк are leading. Right after them, Berhus Ergashiev and Mutarhorn Kadirionova. Много добро темпо в финала обаче за Елисавета Яколева и Александър Минеев. Те изглежда ще вземат златните медали. Golden medals go to Елисавета Яколева and Alexander Mineev. Athletes individual neutral. Second place for